Здравейте, казвам се Иван Белчев и в видеото в няколко минути ще ви обясня това, което ви предлагам да си купите, това обучение за кисело мляко, каква работа ще ви свърши, какви ще са ползите за вас и какво точно ще получите. Започваме от там, че българското кисело мляко е един уникален продукт, който е даденост единствено и само на българите. Никъде другаде по света, никъде другаде тези две бактерии, Lactobacillus bulgaricus и термофилния стрептокок, не са се, няма симбиоза между тях и не се е случило това, което се е случило тук. В нашата родина е единственото място на света, в което тези две бактерии са взаимодействали и благодарение на тази симбиоза се е получил един невероятен продукт – българското кисело мляко. Вече над 120 години има опити, изследвания с него, статистика и има безспорни доказателства, че има огромно благотворно влияние върху нашия организъм. От една страна, заради бактериите, които има в него, това е един от най-добрите пробиотици в света. Има опити и доказателства, че за някои заболявания българското кисело мляко влияе много по-добре и много по-бързо дори от най-силните антибиотици. Допълнително за имунитета, това е един от най-добрите начини по света, по които човек може да си подсили имунитета и да поддържа своя организъм. Сега, какво ще получите в това обучение, което ви предлагам? Ще ви разкажа за историята на киселото мляко. На едно място съм събрал и съм синтезирал множество опити и експерименти, в които вие ще може да видите числата и статистиката относно различни заболявания, как се лекуват и се влияят от киселото мляко. Ще ви науча как да намирате истинско мляко, как да го откривате и да може съответно да си го купувате, с което да правите кисело мляко. Ще ви науча как да си квасите традиционно българско кисело мляко. Ще ви науча как да квасите кисело мляко за кърмачета, защото има разлика и само до преди 80-90 години, когато не е била създадена хуманата, въобще сухото мляко, когато на майките им е свършила кърмата, това е било начина, по който те са хранили своите бебета. Ще ви науча как да правите и пробиотично кисело мляко, което съдържа определени щамове лактобацили, които ако трябва да си ги купите като хранителна добавка, защото те се продават по аптеките, това ще ви струва между 6 и 8 лева на ден, отделно самите витамини и минерали, които са в млякото. Така че ще ви науча на пробиотично кисело мляко, което е уникален продукт. Също така, закупувайки си това обучение, ще ви изпратя подарък един буркан именно от това мляко, за да може да опитате вкуса и не само да говорим на теория, но и да усетите с тялото си, с сетивата си за какъв дар става въпрос. Ще ви науча откъде да намерите правилните бактерии. Абсолютно всичко, което ви е нужно, за да можете вкъщи да правите кисело мляко. Ползите за вас. Освен нещо, което е уникално вкусно, изключително полезно, то ще ви спести доста пари. Защото ако в днешно време искате да намерите нещо истинско, истинска храна, за съжаление това става доста трудно след доста ровене и търсене и съответно цената никак не е евтина, ако трябва да го сравним с това, което е в магазина. Съответно, аз също съм производител на млечни продукти по стари български рецепти. Първо, че аз имам ограничен капацитет, не мога да произведа достатъчно за всички хора, които искат. Това важи и за моите колеги. И следващото нещо е, че когато ние извършваме тази дейност, имаме разходи, имаме време, труд, който влагаме, съответно вече цената на самия крайен продукт става по-скъпа за потребителите. Така че това е начин, по който вие ще може да произвеждате невероятен продукт в домашни условия, поне на половин цена от това, което може да намерите след доста търсене, поручване и ровене. Следващото нещо. Ще ви споделя информация и знания относно това как работи хранителната индустрия, какви са някои от основните заблуди, с които ни водят в една посока, в която да купуваме продукти, които е доста съмнително дали са полезни, а други категорично са вредни. Ще ви споделя списък с подбрани
документални филми относно храненето и хранителната индустрия. И въобще целта ми е да може вие да придобиете един цялостен поглед върху храненето и ще ви дам първи стъпки, ще бъда с вас през целия процес. Има и гаранция за връщане на парите, така че вие няма как да загубите средства. Единствено може да получите концентрирани практически знания от практик, който с това се изкарва прехраната и да може за вашите семейства да правите нещо, което е наистина уникално като вкус и уникално като ползи. Допълнително това, което ще може да получите, ще може да си вземете допълнително обучение, с което ще ви науча как да си правите в домашно условие перфектно българско масло. Ще ви науча как да правите перфектно крема сирене, извара и мътеница, което е един продукт, който малко хора са чували за него, но има уникални дадености отново за нашето здраве. Ще може допълнително да си вземете и обучение за това как да правите зряло, бяло, саламурено сирене, което дори да съхранявате с месеци, защото много хора, когато се опитват да правят такова сирене, то се получава, но след това при съхранението или става на каша, или се разпада. Има доста трудности в тази посока. И всичко това върви заедно с затворена Facebook група, в която вие ще може да задавате въпроси. Идеята е да направя общност, в която да може да минем през процеса от А до Я и това да бъдат едни знания, които да останат за вас до края на живота ви, които да осигурят много по-качествена, много по-вкусна храна за вашето семейство и които значително могат да ви спестят и разходи за хранителни продукти. Съответно, ако започнете и да правите някои от нещата, които мога да ви науча вкъщи, това е един допълнителен начин, с който с вашите деца да имате общи действия, да ги запалите много повече по истинската храна и да ги отделите от телефоните, от таблетите и най-вече да може да ги възпитате те да приемат този вкус, защото сега много често ми се случва мои клиенти с малки деца да имат следния проблем. Децата не искат да ядат истинска храна, те са свикнали само с вкуса на храната от магазина. И когато им се предостави нещо, което има различен аромат, различен вкус, съответно те го отхвърлят. Така че това искам да ви предложа. Има 90-дневна гаранция за връщане на парите. Пробвайте, минете през всички стъпки. Ако имате въпроси, аз ще бъда до вас, ще минем през целия процес и съответно, ако в края нещата не се получават или вие не сте доволни, не виждате смисъл, аз ще върна всички пари, които сте платили и за вас ще си остане подарък знанията, които сте получили и буркан истинско пробиотично биволско мляко от биволи, които са гледани в планината на паша. Нещо уникално вкусно. Това е от мен. Довиждане!